Дай го само часа го. Няма това, не. Не сланината, бе! Ще му направиш нещо, тама? Дима! Ще умре! Първият път не го усети. Нимай го, бани! Искаме аз го! Нимай! Меко! Тя дай чаша! Ой, дай ти пирата! Ей! Ти капиш, бе. Само искам леко Дай. щастие. Я ми си била. Ти може би чува. Ти ще стоиш тука. Ще си кама, крабо! Написах като позакачета на едната Привет, капшатови! На! Е, така се прави. Чакай малко. Има ли отевата? Има. Има ли отевата? Една има още две. Къде са? Айде има е там. Истанбул. Не отидах аз. Аз съм от Мадан. Тата бърбата е какво? Къде я го прави? В якото са ми в джоба. Това в джоба. Ой, ти! Дена! Я ми изкара цигара. Ставам, грешно. Смени правици на неща. Тока! Давай. Само да изпусна. Дай ми Давай, чекай. Дай, къде е вата? Аз де ще закача. Е, там има. Чакай, сега ще ти кажа. Ей! Пантонас и така нататък. Чакай да мина. Още тайни ще Да, и така нататък. Прави клип и то край. Не може да играеш, човек. Клип право. Ей, пуши бе! И така нататък. Къде са цигарите? Някъде падава. Тук мириши на... Ще ги пари ли? Аре,